Ще репетираме песничката Гъдуларче от начална школа за гъдулка. Размер 2 четвърти, песента е цяло в четвъртини. Ще свириме с тоновете ми, това е средната струна, втора струна, празна, без да се натискат никакви пръсти и каквото да било. След това с тоновете фа диез и сол диез. Фа диез се свири с средния пръст, сол диез се свири с безименния пръст. Готови? Раз, два, раз, два. Сега безименния пръст на мястото на сол диез. Готови?